Живеещите в блок 24-32 на Хасковската улица Георги Бенковски останали неприятно изненадани, след като преди ден работници вдигнали тези заграждения. Почват да заграждат плътно до блока, ще направят кооперация, доколкото разбрахме тук кувшите. В същото време децата няма откъде да не минават. Много е близко тук до блок, прекалено близко. Трябва ли да има подобен строеж? Аз не мисля, че тук точно му е мястото на този строеж. Освен че отстоянието от блока е малко, което ще засегне най-вече живеещите на ниските етажи, бъдещата сграда ще пречи на видимостта и на кръстовището. То е опасно и тук постоянно стават катастрофи и разказват хората от квартала. Не е мястото за такова нещо. Аз не знам какво ще е, но то си няма и табелите на обекта задължителните, така че в крайна сметка. А малкият сутринта ме питаше как ще пресича, за да ходи до магазина. То не се вижда нищо на това кръстовище. Почти всяка седмица са потрошени тук. Старите хасковлии си спомнят, че на времето тук е имало къщи, които са били отчуждения, собствениците обезщетени с апартаменти. Тук имаше къщи по-рано, строени. Къщите ги събореха и блок тогава правиха този блок. Според хората не е редно градинката, както те я наричат, да бъде залята с бетон. Доколкото разбраме, ще на първи етаж цех за закуски и два етажа за живеене. Заместник кметът на Хасково Нели Станева коментира, че тук ще бъде построен търговски обект на мястото на бившия плот Зеленчук. Обектът има издадени всички необходими разрешителни. По повод недоволството на хората, тя отговори, че в 80-хиляден град трудно може да се угоди на всеки.